Добро утро, ученици. По-бързо, стига сте се влачили като черва. По-бързо. За мое съжаление и ваше, днеска замествам вашият господин Алекс Лазов. Гледам ми оставил бележка, че сте взели одата на поетеста Гери Никол "Над закона". Аз работя по друга програма и ще вземем епопеята "Напипай го" на Азис. Вие сте правили синтактичен разбор, но днеска искам да направите подробен преразказ на тази епопея. Който не знае какво е епопея, да си отвори Google, защото аз не знам и да ми припомни. Ти да видиш, и тук има полезни изкопаеми във вашия клас, не само в моя. Що закъсня? Пускам да си припомним. Не мога, просто ми добри спомени. Че си изтърва химикала. Боже, казвам ти, кръвно вдигнах от тези 12. Я не мога да ти обясня просто. Значи сядам да ги изпитвам. 6 двойки, 6 човека не знаят абсолютно и една думичка от урока. Можеш да си представиш. Ще напусна, ти казвам. Дочева да си гледа работата, няма да им преподавам на тези малумни. Дай да си опитам от твоето. То много хубаво изглежда. Много вкусно. Да не ти разправям. Знаеш какво чух? Кара Костова я хванали да пуши в учителската стая. Може да си представиш? Тая бабишкирница най-накрая хванаха, тя ми осмърдя живота. Фусил мръсен. Не мога да ти обясня просто. Да вземат някой млад учител, каква е тая 100-годишна бабишкирница, тук ще им преподава на децата, те не могат да я траят вече. Направо ти казвам, няма думи. Остеяша платя. Все ти плащаш. Кога пораснаха тези деца, кога пораснаха? Такива ги знам. 12 години ги гледам. 12 години. Наш Иванчо, наш Иванчо. 6 на матурата. 6. В моя клас е. В моя клас, да. Те пишли ме какво прави, защо само на Караиванова носят цветя? Аз не съм ли заслужила? Знаеш какви отсъствия съм извинявала и тройки съм писала по минус. Майко, аз не съм ги оформила. Нито и за мен ли? Нямаше нужда. Квето е кактус, мога ми обясниш? Това ли съм заслужила? Но виж ги па тебе, дава цветя на чистачката. Може да представиш? Аз ти казвам, tu няма да го забравя. Нито едно цвети, един кактус кирлив. Те ще се запишат децата при мен, ще видите. До 80 годишна възраст тук ще бъда, няма да се пенсионирам, ще умра тук и ще пиша само двойки. Айде, по-бързо стига се влачил такъв като народна песен. Много важен урок имам да вземам днеска, да не ви изхвърля всичките с двойки. Нота Бене, най-големите класици в историята на България. Записвай. Петя, най-големият класик в историята на музиката в България. Не, този път не е Диона, няма да учим за Диона всеки ден. Иван, не е Преслава, нито Галена. Главни букви записвайте. Азис, най-големият класик в историята на българската музика. По 100 пъти за домашно да напишете неговото име, да ви влезе в малките мозъчета. Окей? Така. Нотните тетрадки, напипай го, Азис, ре мажор, започвам. Напипай го в ръцете твои, нека то да си играе. Всички с чувство. Напипай го в ръцете твои, нека то да си играе. Анастасия, 50 ли си бил повече закъсня? Веднага. Така, Ребека, не ти стига една точка за тройка, няма как да ти дам, помилост, сядай. Любомира, една точка не ти стига за 6, моето момиче, ама съм ти дал от мене, аз знам, че ти си знам. Маля, откъде ти тая блуза, бе, Вики? Много е готина. Извиних ти отсъствията, ма няма да казваш на никой, Никой не ме въшава тук, аз ви казвам, ще да пусна, аз ви да мълчите, полезни изкопаеми такива, 100 пъти в тетрадките. Караманова е най-добрата. Веднага. Да, говорите си му по-тихо, да не се чува в коридора. В колко да ти пиша? Айде сядай, няма да изпитвам повече, че видях колко знаете. Изобщо не ме интересува, че сте били ваканция по един лист. Тест. Аз излизам, четете си по нещо друго. Иван не знае коя е Диона. Утре искате ли на музей да ходим? На кой урок сме? Добър ден, скъпи родители!
Добре дошли на родителската среща на 12-я. Повече няма да чакам, виждам, че каквито родителите, такива и децата, закъснели има много. Почвам направо по същество. Вие отзаде малко по-тихо. Така и тук съм ви донесла дневника, да си погледнете децата какви отсъствия и какви двойки имат. Разочаровани. Нямам думи. Не, че искам да излагам някого, но те достатъчно са изложени. Започвам. Иван 300 отсъствия, Гергана 365 отсъствия, Анастасия, полезното изкопаемо, не е стъпвала в часът ми изобщо. Извинявайте, вие родителят на Анастасия ли сте? Колко е часът? Ами отдавна започнахме, може да излезете. Повече няма да продължавам, те фактите говорят. Ще събираме пари за екскурзия. Аз лично няма да се занимавам, някой от вас. Изправи се, ти казвам малко. Изпъчи гърди. О, Лиле, твоята ли завършва? Не мога да повярвам, че е завършила. Много странно, защо на Озунова дъщерята има същата рокля като на нашето момиче. Много странно, но на нашето момиче стои по-добре. Погледни я, бе, Иване, погледни я колко е красива. На майка си се е метнала, да, на майка си. Много уникална. Але, гичке, да не ти казвам само колко се уръсихме за тази рокля. 3655 лева, специално изработена от един шивач в София. На кара Господа, откъде дъщеря намери толкова пари да си купи рокля? Сигурно са теглили кредит, най-вероятно. Иванички, да ти кажа, на нашото момиче баба ще го правим в Калуяновата крепост. Поръчахме Галена да й пее, 500 човека сме събрали, нямаше покани за тебе, съжаля. За да строя, нашето момиче завърши с 6, медицина ще кара. Обичам те! Добро утро, бе, Иве, толкова рано си, защото няма още 8 часа, как така? Докато си тук да ми помогнеш малко, той без това има много време, докато започнем час. Да вземеш да избършиш черната дъска и да изпереш гъбата и да смениш кофата с водата, за да може да е чистичка. Бея така почнала си да изтаковаш, да избършиш и бялата дъска, ако може. Тук съм започнала едни домашни да проверявам, да вземеш да ги провериш заради мен, да ми помогнеш малко. Такова тук дръж тук 1,50 да вържи да ми вземеш и на баничка, нали? Айде, вземи за тебе не. Оле, ма ти много бързо се върна, бе. Аз съм забравила. Ами такова, бе, бозане си ми взе. Надръж тук още 1,50, вързи ми на бузичка за мен. Айде и за тебе вземи една, нали си моето момиче, айде. Чакай. Спрете да пишете. Колко часа? Що закъсня? Нима глейка полезно изкопаемо, що закъсня? Моля, изтървал си автобуса и си трябва да го гониш, да приличам човек, на когото го интересува. Какво да правя? Чакай, че някой ми пише. Сега да пишеш интерпретивно съчинение на Десита Лигия и Диона и да излъжиме веднага. Що са го излъгали? Давай. Какво? Не знаеш какво е интерпретативно съчинение? И аз. Директор, излъжи на една уникална творба. Диона в тази творба иска да каже, че някой е излъгал. Дега, кой ще ми каже какъв празник е 31 октомври? Петя. Абе, как Хелуин, бе? Абе, какъв Хелуин? Ти си в България, бе, момиче. Да не съм чула никакви простотии, свързани с Хелуин. Ей, имате си ваши български уникални празници, празнувайте ги тях, уважавайте ги тях. Какви за тези простотии? Ей, само ако видя някой утре да ми дойде облечен като Гларус, Мамлалугер, Котка или тем подобни, ще го изгоня с 5 отсъствия и не искам да го